Тему за 0 евро. Ако искате и вие неща за 0 евро от Тему, използвайте ето този код. Както видяхте, имаме доста неща и то почти всички са розови, така че да започваме. Първо имаме ето този розов сет. Раницата си е доста огромна, даже бих казала. Ето тук можете да си слагате всякакви химикалчета. На мен това ми е любимото, защото ще го използвам за Италия като козметичка. Материята е като при онези хладилни чанти. По принцип това се използва като за лънч бокс, но да. Следващото нещо е ето такъв сет отново, защото са две пижамки вътре. Ето е първата, като по филмите точно. Къси гащички, трябва да изчакам малко да стане по-топло, че да ги нося. Втората пижама не е розова, но аз пак ще я покажа. Тя е същата, но черна. Лънки са същите. Следва нещо, което супер много исках хора. Това са микрофони. Ето ги, оле не мога. И са розови. Ето така изглеждат микрофончетата. А като излизате навън и духа вятър, можете да си сложите ето тези предпазни такива пухчета, само че да го сложиш се върна. Ето така изглежда и няма да ви пречи никакъв вятър. Следващото нещо аз вече го сглобих, за да не губим време. Ето така изглежда и е държач за телефон. Ето на този принцип работи. Можете да си го използвате и наобратно, ето по този начин, да си го регулирате. Много е готино. Следващото нещо е цифров апарат. Фотоапарат. Давам ви 3 секунди да познаете цвета на фотоапарата. Да, розов е. Има си фенерче, то е светкавичка. Сега ще ви покажа как снима. Ето я и снимката. Чакайте. Според мен стана доста готино и снимки се получават много хубави. Стигнахме до розов държач за телефон. Как работи? Така, това нещо се залепя за вашия телефон и с ето тази част, мисля, че се замагнитва, т.е. с магнит и можете по този начин, всъщност наобратно, да си държите телефона. Или с дясната ръка, зависи на коя страна е обърнато. Ето тук има бутон за включване, бутон за светлина, за светкавица, още други неща, за видеа, за регулиране на зума. Ето и можете да виждате какво всъщност снимате, което е много удобно. И вижте колко е чисто. Следващото нещо е ето такъв смути мейкър. Да, розов е. Розов е. Има две ето такива пластмасови контейнерчета. Едно капаче, което можете, нали, кога сте си направили смутито, да си го затворите. Натискате бутончето, след което го обръщате пак и слагате къде отиде капачката. И слагате капачето и става като бутилка с смути, което можете да си пиете. Предпоследното нещо е ето тази лампичка, която ви прави ето такива изображения отзад. Ето е включена. Има си и дистанционно към нея, което работи с батерийки. Да. И розовко има ли? Това е най-близко до розово. Следващото нещо е ето това. Много е полезно за момичетата. Топли ви ето тук. Закопчава се ето така. Ето тук се вкарва. И се пуска. Има и мод с вибрации. Последното нещо е ето такава Hello Kitty термочаша. Стенли. Хора, вижте каква е сладка! Можете да пиете без сламка ето тук или да си сложите сламка ето тук. Ето така. Еми хора, ако искате всички тези неща за 0 евро, буквално, както казах в началото, наистина аз си ги взех буквално безплатно, можете да използвате ето този код. Ако не работи нещо, ми пишете налично. Чао, обичам ви!